Климент Огнянов, 38 годишен, частен предприемач и собственик на малка софтуерна компания. Очакванията ми бяха, че ще ви бъдат представени съвсем реални примери за заплетени и не толкова заплетени ситуации, в които има да се решават казуси от гледна точка на воденето на проектите и съответно добри практики, както и споменаването на лоши практики за разрешаването на проблеми. Разбира се, че мога да ги приложа и разбира се, че това е било много полезно, имайки предвид, че досега съм прилагал подобни неща, бих казал дори 90% същите неща, интуитивно. И този курс систематизира всичките неща, които съм предполагал, че са правилни. В един момент се оказа, че наистина по-голяма част от тях са правилни, има някои негативни, разбира се, както и бяха ми представени, както казах, реални ситуации, в които цялата група може да прецени под формата на екип, който ръководи даден проект, да прецени съответно доколко адекватно и колко успешно дадена реакция може да повлияе върху крайния резултат, дадено действие. Разбира се, че бих препоръчал курса, имайки предвид качеството на материала, начина по който се представя и съответно квалификацията и способността на тренера. Благодаря и аз.